Здравейте хора от YouTube! Аз съм Газери БГ, тук с мен е Божидарчо БГ. Да. Днес ще си сменил... Значи днес играя в Private сервер. Как каза здрасти. Мисля, ето така ми е косата. Чакайте се да видя в другите. Омага, то само 3 цвята има. Еми окей. Човек, ще покажеш на хората кое ниво ми герой, как се изглежда. Ей сега. Така. Така остата ми малко не... Така... Айс. Wood. Бия се с Питър Пан. Окей, мисля да съм демон направо. Човек, покажи им героя. Е сега. Така. Хер! Той има ли защо хер? Той защо има ли коса? Хора, аз съм 635 ниво, че кое ниво са малки? Не ми казва име студентското име, бе. Газеро БГ. Газери БГ. Газери, да. Мисля, ето... Аз вече съм... Ето така! Ето, виждате ме вече. Ето съм някакъв маняк. А защо да не казвам истинското ти име? Ей той, защото YouTube да трябва да ми знаят истинското име. Човек, що не си купиш такова, що не си купиш маунт? Какво да си купа? Маунт. Какой ти е? Маунт. Какво е? Бранята ми. Вижте го Газело БГ е гачи лигата. Докато прави къпове, че са лигави, ама докато играе с мен изобщо. Човека на сериозно говори, не се прави на откачалка. Това ми е целта да правя в клиповете да се правя на откачалка. Да те мислят хората за пълен психопат. Това, че не съм, че не съм, не значи, че не съм. Това, че не го правя, не значи, че не съм. Че, значи са психопат. Не съм. Тогава, чао. Не съм психопат, бе. Психопат бил човека, психопат. Ами да, аз съм Газери психопата. Да. Някой ми спами. Така се върна след 5 минути, хора, само да видя кой ми спами. Ече човек. И така, служи си го. И така, хора, върнах се, видях кой ми пише, някакъв гей ми пише. Защо? Защо ги няма тия неща? Защо? Ей, човек, тук ли си? Да. Говори нещо, да е. Еми, хора, в момента на кулата съм с 43 човек. Те са 100 човек на... Че има и повече, човек. Трябва да минеш и портала, всичките от портала. И те са само произволни чудовища. Човек намерих даже по-силно с ракетите. Слагам го.
Пак с ракети, ама и по-силно. С 20%. С 20%. Окей, аз тук... Забравих и най-важното да ви кажа. Ще има в описанието линка към сервера и може да се забавлявате, да правите каквото си искате. Може да си вдигате нива като мене, аз си вдигам най-спокойно нива. Ти на кое ниво са? Сега ще ти кажа, само да вдигна още едно ниво. 688. Браво, аз с 40 съм по-малко. Окей, аз тук отивам в туалетната. Хора, помогнете на Газета БГ, той нещо не му е отключена кулата. Трябва да му се отключи след като мене мислите от петък 13. Би трябвало да му се отключи, ама не му се... Не, отключила ми се, аз съм ги минал всичките, ама не знам за какво ми е така. И на тебе сигурно си появи. На мен ми показва левел 101 от 100. Не знам, що човек трябва да ти покаже отметка. На тебе показва ли ти? Да, на всички мисии ми подсказва отметка като ми на някой. На това ще майче няма. Когато го минеш, то че го обозначава с отметка, когато го минеш. Аз да видим на тебе дали ще ти бъде така. Ай. Само изчакай да... Аз вчера 1 час се мъчих да го мина и накрая... Майка му. Кое бе? Но това... Та торта да ще слагам ли? Толкова да ще го слагам ли с тортата? Ама човек звука му се чува все едно картечница. Тук, когато стрелям с ракетите. Все едно картечница. И аз си увелича. И слушайте са. What? Чуваш ли това с мене? Да. Това от клоун. Това с мен от клоун. Ти си на клоуна? Не на клоуна. Не съм на цирка, човек. Човек, дали съм позволил от портала да минавам си? Слушай са. Чува ли? Да. Сега играя от портала. What the fuck? Хора, какво е това? Човек, после в клипа трябва да го видиш. Кое? Едно куче с 3 глави. Така, извинете, ако чуете камбаната, много съм близо до църквата. Ти 690 ниво. О! Това е яка мелодийка само. Така, още чек. Как ме? Фъга. Човек. Как мога... Как се кажа? Майко. Човек има много яки ногти. Окей. Сега ще ги видя в ръкави. Май са ръкавици. Майко. Какви неща имам? Няма да повярваш, брат. Искаш да ми видиш нещата? След малко след клипа. Момента видяваш. И така, хора, мисля това да е за клипа. Коментирайте, абонирайте и чао от мен и Божко Русков.